Празникът на открито включваше щафетни игри, състезания по футбол, народна топка, теглене с въже, игри с фризби и федербал. Децата имаха възможност да проявят таланта си в организираните занимания в арт-ателиета и рисунки върху асфалт. За седма поредна година правим този празник за спорта на открито. На открито ученици с специални образователни потребности, техни приятели, родители, учители, всички заедно спортуваме за деня на детето, като целта е да се опознаем заедно, всички да играят, да се забавляват. Отборите на Ресурсен център Стара Загора имат амбиции за нови успехи и в игрите Special Olympics. Нашите отбори участват в различни състезания и целта е непрекъснато да имаме ученици със специални потребности, които да са в двигателна активност, да се движат, да участват активно в всички събития на обществото като цяло. В празника се включиха представители на фолклорна формация Тракийци, илюзионистът Божидар Радев и фолклорната певица Цветелина Добрева. Домакин на проявата бе Земеделски институт Стара Загора.